Здравейте, аз съм Нели, фотограф, международен инструктор по йога и аеробика и не на последно място мечтател. Нека ви разкажа какво да очаквате в този канал, паралелно с моята кауза. Завърших фотография в надвис, паралелно с това през годините съм била на много курсове и работилници за портретна и сватбена фотография. Започнах с йогата, когато се върнах от бригада в Америка. Напълняла с 15 кг за 3 месеца и емоционално срината. Успях да възвърна физическото си емоционално здраве след няколко месеца усилена работа. И тогава ме озари идеята, че щом йога помогна на мен, значи може да помогне и на много други хора, които се нуждаят. И така започна всичко. На един дъх бях посетила няколко йога ретрии и курсове в чужбина. Сертифицирах се за международен инструктор по йога и аеробика и бях готова да следвам мечтата си, а именно да помагам на хората. Също толкова бързо реших да основа и първото йога студио в моя роден град, Ботевград, а именно Баланс студио. Това беше скок в неизвестното, тъй като не бях сигурна дали хората ще се отзоват на тази идея. Но хората откликнаха и още първата седмица залата се запълни. Идваха хора с всякакви проблеми и нужди и така с радост дойде моята част. Мога да разкажа доста истории на хора, отслабнали, преболели, проблеми с ставите, дискови херни, главоболие, спрели цигарите дори, променили хранителните си навици. А сега, след като виждам, че йогата е наистина чисто и просто здраве, искам да помогна на възможно най-много хора да преодолеят емоционални и физически несгоди и да живеят един съзнателен и по-пълноценен живот. В каналът може да очаквате много видеа с йога, разтягане, мобилност, огъвкавяване на мускулите, ставите и много други съдържателно водени клипове на различна тематика, както и кардиотренировки. Ако смятате, че може да вземете нещо от този канал, аз смятам, че мога да ви го предам. Затова се абонирайте за каналът ми и ви очаквам в следващото видео, което ще бъде на тема какво е йога и ползите от нея. До скоро!